Той ще го изпи цялото ли? Бате, това и аз го мога. Това и аз го мога да изпия цялото шише на Екс. То колко е? То това е буквално е колкото едно шише. И ко мислиш, че не мога да го изпия? Не можеш. Брато, чай да взема едно шише, гледай си. Аз брай. Моля, аз ще отдавам, брат! Наплюх всичко! Малко ми остава! Малко ми остава! Сектир, не можах! Не можах, брат!